партньорът на катерачите от селото е сега тук до мен, на 60 години, така обръщайки се назад, каква равносметка си правиш годините? Ами, тази година ще направим 30 години катерене. Това е равносметката. Радва ми се, че преди години с 300 зора влизахме в класацията. Сега вече сме с номинации. С много награди. И с много награди, да, тази година е особено радостна, все пак 4 награди. 4 отличения наши треньори и спортисти, така че добър успех за една силна година. Ти не остаряваш и като състезател, също така сме те виждали, но като треньор продължаваш да помагаш на децата да освояват тънкостите на катеренето. А до теб е Йоанка, от, може да се каже, първия ден, който се покатери по стената, тя продължава да жене успехи. Отказваш ли се, продължаваш ли, на теб ти предстои сега да избереш, да кандидатстваш, какво се случва при теб? Със сигурност не се отказвам, доколкото имам възможност, винаги ще продължа да го правя това нещо и се надявам реално бъдещето ми да го позволява колко се може повече. Възнамеряваш да се занимаваш с медицина? Да, по-точно фармация, но ще бъде трудна комбинация, но все пак всичко е възможно, така че... Спорта ти е в кръвта, така че отказването няма да е лесно. Така е, спорта ми е от малка, той си е от моят начин на живот, така че не мисля да го спирам. Какво ви предстои, Ники? Година какво ще бъде? Трудничка, тъй като повечето състезания са в София и няколко балкански първенства имаме, но надяваме се. Поне на тях. Финансите не стигат за повече от държавни първенства и балкански. Да. Да, да, така е. Затова сме се преценили, че за нас са по-важни тези по-близки дестинации, които повече състезания да трупат наши състезатели опит, за да могат да, дай Боже, по-нататък да стигнат и те отново до национални състезатели.